Здравейте, аз съм Шарло Хекси, както виждате, нещо отваряме кутийки, пичове, така са доста дълго време. Просто не ми се занимаваше да отварям, но не си казах, айде, чакам от не знам аз колко време, но най-накрая ще се захвана с отварянето на тези кутийки. Имам 3 доларчета и да видим какво ще направим. Освен това, пичове, не забравяйте, може да използвате промокодът ми до този тук, който ще го лепна, надявам се да го лепна ShadowHex. За безплатни си там не знам колко, вече съм ясен докъде съм стигнал, но предполагам, че вече дава по повече, така че може да го използвате, ако вече не сте го използвали съответно. А сега да видим, има нови някакви пиратски, мале, има елит за 240, ау, я да видим какво има тука. Така или иначе съм влязал. Това е най-скъпото мая. Искам да започна с най-скъпото. Защото после не се знае дали ще ми останат долъчета. Ами да, това е. Тия са официалните нови някакви. Добре. Амено! Дори ме. Така. Good knife, че! Гава Доплер! Fuck you! Уу! За 119! Веднага започваме с една яка загуба. Така. Не забравяйте, че това видео е спонсорирано, така че. Боли ме фала! Да видим. Абе, нещо. Вчера на стрима имаше пиратско. Оня ден на стрима имаше пиратско. Днес този клип има пиратско. Кво става? Пират не ще ставам. Ужас. Добре. Това е следващият най-скъп, доколкото гледам. Дали пак ще ми се падне такъв буклук? Сега ще разберем. Я. Доплер, такова. Дагери. Какви говоря? Не останах доволен. Искам байонетчето. Или поне някой от тия нагоре. А не. Може да ми се падне много по-грозен, де. Не, да, не. Пепел ми на езика. Пълбо се не види, бе. Така. Имаме 10. Какво ще кажете за 5 по 10? И сега компа ми ще гръмне. 3, 2, 1. Къде да гледам? Не! Гледайте какви... Какви само изпустах. Леле мале. Тука ги изпомпах твърде бързо. Дайте три за щастие. Бум! Искам червено! Аквамарин ревенч, окей! Тука горе-долу напивахме джакпота. Не точно, ама става. Дайте пак. Искам три такива. Ще ми вържи ли? Патки вързах. Окей. С тия тука първите не са много на загуба, обаче с тия надолу много дълбоко. Яме сладчето. Ще отворим 5. Ей, тука са такива кейсчета. Не, такива не са ми интересни да отварям. Защо са ги махнали другите, бе? Какво ми е било? О, емки! Емки! Аз в момента май нямам емка. Може си запазна някой, я да видим. Пум! Голден кой! Колко струва? С всички други съм... Леле, мале. Чайте. Искам или Масимов, или е тоя. Дето изобщо тая не я знам каква е. За първи път я виждам. Червено. Балкан кейс. Колко струва тия, бе? Ей. По-добре да не знам. Охо! Обаче това 14 старих, че... Аз не го видях добре. Абе, тия кейсове, май не е много ми върват, не знам. Това ще видим. Тука вече... Потанах. Толкова надълбоко, че дори след светлини години да не мога да изплувам.
Оу май гад, да, и ще ми се падне такова, нали? Аз знам. Аз знам какво ще ми се падне, ама все пак ще пробвам, бе. Бум! 30! Даже почва 30. Всичко червено и сега на мене ще ми се падне. А, червено ми се падна, ме. Уау, очаквай да ми се падне чест. Леле мале! Ау, ами... Коре-долу. Мога да кажа, че добре излезе от тука. Ама не много добре. Искам повече, 117. Айде да избункам нещо като Dragon War и да стане... Медузата! Не! Разминах се с медуза. Ей... Искам медуза. Просто никога до сега не ми се падало нещо толкова велико. Искам да ми се падне. Поне веднъж, плиз. Еле, два хамелеона, мале! Ужас, ужас, ужас. Последен път. Бум. Медуза! Ау, разминах се от медузата отново! И хамелеони, и неон райдърчета. Ау. Красота. Ще станат и на... Не, няма станат на 100, значи спирам 100 чест. Спирам 100 чест, че не ми върви. Я USP-та. Ако ми се падне едно Kill Confirmed или Neon Noira. Please. Поне веднъж така да имам аз късмет. Нещо не съм... Нещо съм забъркал тука. Не, няма да се получи. Скуи... О, има аката! Не съм го видял това с акатата. Добре. Айде. 20-тачка. Дум. Кейс Хармит искам. О, добре, че получих това, което искам. 3 сафарита. О, да. Колко ги исках. Направо бедна ми фантазията колко сафарите исках. Толкова много ги исках, че няма на къде. Просто любимите ми сафарита. Вулкани! Спрете! Блюва ми начита картел. Оу. Няма що. И другите са за някакви мизерни стотинчици. Тук какво имаме? А, да. Тия са пак. Let's do this! Не ми остараха много, така че сме към края си. Neon Rider, Хамелеон, Fire Elemental, че Neon Rider, че... Оу, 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 оу. Тук ми се падна възможно най-лошото нещо. Но... Аз съм нагъл и продължавам. Да видим. Е, вече нямаше... А, добре, тия поле са Factory Newt. Добре, тук... Мога май още веднъж. Въй, парите! Нещо по 10, по 20, по 30. Да. Точно по 10, по 20, по 30 беше. Той е най-невървежният кейс. Просто пичове, не го отваляйте. Балкан. Добре, дайте ще отворим балканчета. Айде! Суха паста, балкан! Добре си ми късметче. Знаете ли какво? Всичко от тия често... О май гаш! О май га! О май га! Холи фак! Няма да го продавам! Няма да го продавам! Стой си в инвентара! Уля-ла! Ето още веднъж! Ей, късмета вече! Това беше! Това беше с късмета. Най-печелившият кейс ever! USP, нещо си там. Пре. Ще мога да отворя още някого. 5 няма да мога да отворя обаче. Чайте. Трябва ги намаля на 4. Даже и 4 не знам дали ще мога. Не. И 4 не мога. 3 тогава. 3 мога. Айде. Нещо бъгна. Чайте да рефрешнем. Така. 3 трябва да успея. Нямам и за 3. Как нямам за 3, бе? Оф, добре, е 2 тогава. О, спри да бъгваш. Пум. Още едно такова, още едно такова, няма такова. Хамелонче, добре. Горе да острува нещо. Така. Още 2. С Богом. Yes!
Добре, поне нещо хубаво изкарахме от тук. Пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всички социални мрежи може да намерите долу в описанието и го речи гледайте. Бай-бай!